Здравейте, аз съм Шаро Хекси, в момента се намирам в Blaze PvP и днес ще направя ревю на сервера. Искам да ви кажа, че версията му е 1.12 nice и е напълно безплатен, което значи, че може да играете без имате закупена на играта. И скоро ще започна поредица в сервера, то е Residence PvP. А, IP към него ще има долу в описанието, освен това тук виждате и скайпа, него също ще го сложа в описанието, фейсбук сайта ще бъде в описанието и а, сайтът към сервера. А, това е неговият спаун, сега ще го разгледаме да видим какво имаме тук. Така, както виждате, от всяка страна има няколко коша по два за бедните, ако някой иска да остави нещо. Аз някъде си ги набутах моите неща, Ето тук, някакви простоти. Чайте, ще оставя а, бедрок, е така ще ги настаквам. Който иска може да си ги вземе късметлия. А, така, след което тук имаме информация. Здравейте и добре още в Blaze tv Това е Resident Server. Траповете са забранени. За да започнете с вашето развитие, напишете Kid start, Така, започваме с нашето развитие. Kid start, Уху! Вече имам Iron Броня. И цял сет. Така. Uh, World Border 20 000 на 20 000. Екипа ни ви пожелава uh, приятна игра. Евентите се провеждат всеки ден от 19.00. Хаковете са строго забранени и са наказват за збан. Ако намерите бък или искате да докладвате за нещо нередно в Сърва, се обърнете към член от екипа или използвайте Help, опе, така. Друго какво може да видим на спауна? Тук имате клан инфо, а именно може да си направите кланове, ако искате. А, след това имате Residence Help, ако не знаете как да си направите резиденция. А, тук имате Enchanting, всеки от вас, който го мързи да си прави вкъщи Enchanting, просто може да дойде да използва този на спауна. А, тук имате Map на спална, друго какво имаме така. Това е екипа на сервера, както виждате сега имаме Owner, Owner и Admin. Друго, друго на спална и да, това е като гледам за спауна, сега е време да разгледаме и някои от различните ларпове. И добре дошли на Warp End. Както виждате, той е направен като PvP арена и изглежда невероятно голяма красота. Освен това, тук имате някакъв шоп за Portion ако сте некадърници като мен и все още не сте научили рецептите след толкова години игра на Майнкрафт, си за долу и си ги купувате. Следва Warpad парцели. Тук има едно много интересно нещо, което искам да ви покажа и след малко ще го видите. Така, първо да си взема някакъв парцел. Пишеме Plot Me Auto. И това е моят парцел. Аз тук съм копал Кога ли? Не знам. Когато сте тук, може да направите следното. Взимате някакви блокчета или просто си ги докарвате от uh, survival света, който така ще стане, понеже няма как тук да вземете друго, освен дърт, както виждате. И, например, взимате или имате в себе си 64 или колкото и да било блокчета. След което поставяте едно ето тук, да речем. Маркирате. Поставяте където си искате но аз понеже нямам много блокчета Ще поставя тук Маркирате и тук След което виждате как ви се казва блокчета Именно материалът, който използвате Пишете set dirt И щом разполагате с Тези блокчета То ви го запълва Това реално е world edita И по този начин Много лесно може да строите Ако нямате блокчета обаче Няма как да го построите цялото Например Сега ще ви демонстрирам Тук имам едно блокче Това не го броя Uh, имам 8 блокчета в мен, което значи, че мога да построя 8 блока напред. Но, например, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Решил съм да таковам 10 блока, но аз за си нямам 10 блока, както виждате. Прави го така, след което пиша командата и понеже нямам 10 блока, то ще ви го запълни до някъде си. Еме, но няма да го запълни цялото, затова е по-хубаво, когато имате а, необходимите блокчета и ви се построи цялото. По този начин много лесно тук може да си строите и да си докарвате материали и да правите нещата за секунди. Според мен това е много готино и за в бъдеще ще ми е адски полезно, понеже аз тук ще си направя някакво имение. Следва два Warpad Shop. Както виждате, напред имате PvP став, натам имате полшани материали, блокчета и фут. Виждате, изглежда много готин шопа. Освен това, тук се продават и спаунери, но цените са им наистина солени, така че аз с тия моите нула пари малко трудно ще си закупя нещо от тук. И добре още и в последния товар, който аз ще ви го покажа, това е Warpa Trade. Преди да тръгвате с някой, ако мислите, че ще ви измами, задължително си имайте клип и го качете в YouTube, ако ви измамят. След това го пратете на ето този Skype и ако всичко ясно се вижда и се разбира. Ще ви върнем айтемите. Предполагам и другия човек ще бъде наказан, понеже не е справедливо да остане без наказание. Та, просто идвате тук, хвърляте си айтемите, знаете как става тредването, елементарно. Та, пичове, това ще бъде всичко от това видео, надявам се зървара да ви е харесало, ако е така може да влезете и да разсъкате, както казах, скоро започвам полица в него, така че ще се срещаме тук. И е, това ще бъде всичко от мен, бай бай.